Здравейте наново, надявам се, че сте добре и след новолунието, което имахме на 10 марта в знака на рибите и за което си говорихме. Нека да продължим сега с планетарните транзити в периода между 11 и 20 март. Нека така да го обусловя. Да погледнем тези следващи 10 дни от месец марта 2024 година. 11 марта, ето е тук Венера, която е на 30 градус на Водолей и която в 23 часа 51 2 минути на 11 марта преминава застава на нулевия градус на рибите. Затова съм обозначила все пак 11 марта. За България се пада на 11 марта. Венера в Риби. Какво може да бъде това? Любовта към любовта. Венера, която е планетата на желанието и на взаимоотношенията в рибите, тя там екзалтира. Знаем, че е в много силна позиция. И е ефирна, и е поетична, и акумулира, създава една мистична енергия, която наистина понася нещата в сферата на мечтаенето. Това е една Венера, която обича приказките и една Венера, която вярва в приказките. Може да мечтаем за такива едни истории, свързани с родните души. И Венера е тази, която толкова желае да направи нещо осъзнаемо, да превърне в нещо като норма точно тази безусловна любов, състраданието, алтруизма, истинските такива неща и добротата като цяло. Една такава Венера, рибашка, вярва и знае, че любовта е вибрацията, която е в сърцето на всичко, което съществува в Вселената. И да, може би е така. Може би Венера в Риби не се бърка. За тези от нас, които нямаме натална Венера в Риби или пък може би прогресивната Венера в Риби, сега въпросният транзит на Венера през Рибите ще бъде отличен да обърнем внимание на самия сектор на рибите в нашите астрални колела, искайки да отворим сърцето си и да се свържем с това наше вдъхновение, с нашата чувствителност, да се настроим на вибрационната чистота на любовта, на състраданието, на емпатията. Това ни сближава с другите. И може би ще бъде един момент и период, в който ще можем да се сближим по различен начин с другите. Може да бъде един момент, в който да се притечем на помощ, да изградим като цяло по един още по-дълбок начин човешките връзки. Може би ще трябва да простим нещо, може би ще трябва да се излекуваме от нещо. Това е последното астрологично събитие преди да се стартира новата астрологична година, преминаването на Венера в Риби. И с това последно астрологично събитие наистина сме насочени към тази привършваща работа. Едни неща, които трябва да ги извършим, за да стигнем до едно пълно и необходимо разтваряне, разграждане, освобождаване, та дори унищожаване на мисловни модели и всичко, което ни ограничава. Нещо, за което много ви говорих и във връзка с новолунието в Рибите. Още повече това е новия лунен цикъл, който се стартира. И Венера преминава в Риби веднага след това. После имаме също така Меркурий, който беше в Рибите, имахме пълнолунието в Дева, Меркурий сега застана на Aries Pond, точката нулевия градус на Овена, за което ще си говорим след малко. В момента, в който и Венера преминава тропикално в знака Риби, всички тези енергии те се въртят. И тя ще ни потопи още повече в нашите дълбоки емоции, свързани с всичките тия неща. И възможността да се освободим от тях. Съвпада на Венера с Марса в Водолей, който се случи, и те стартираха един нов 2-годишен цикъл. Точно този съвпад подчертава важността на конкретните действия и да направим връзките между нещата, за да можем да постигнем тези промени и да го направим по такъв начин, който да ни може би да изглежда правилния начин. С състрадание и доброта Венера в Риби ни насърчава да имаме големи мечти, да обичаме повече себе си, не само другите. Може би и да ценим този настоящ момент, в който може би
сякаш по някакъв начин на моменти се изгубваме, като че ли и изчезва представата за време и все пак да приемаме промените с една откритост и кораж. Защото когато нещо приключва или когато нещо трябва да го напуснем или нещо трябва изцяло да го променим, това не означава да го забравим това нещо, а по-скоро представлява едно такова емоционално отделяне, за да намерим свобода, спокойствие и мир в съответствие също така и с вибрацията на този сезон на Риби, който е нещо, което е приключващо, нещо, което е привършващо и в същото време вече носим ембриона на пролета и на новото начало в себе си. И докато Венера преминава в това емоционално царство на рибите, нашият колективен емоционален пейзаж претърпява тази въпросна дълбока трансформация. Тази промяна от интелектуалната необвързаност на водолей към потапящите се и ние самите в тези дълбоки емоционални води на рибите, всичкото това нещо предвещава един период, който първо, може би ще носи в себе си романтика, нежността, състрадание, симпатия. И влизането на Венера в рибите също така говори за едно благоприятно време, свързано с взаимоотношенията, с един акцент върху задълбочаването на емоционалните връзки и насърчаването на този малко по-безкористен подход към любовта. По време на този транзит има вероятност всички усещания, свързани с любовта, да се изострят и да се задълбочат, едновременно да станат силни и алтруистични, изпълвайки сърцата ни с купнеша за повече смисъл и може би за нещо по-поетично във всичките тези емоции. При влиянието на Венера става особено мощно, тъй като тя е екзалтирана в този знак, което означава, че качествата на планетата, те са оптимално разгърнати, подравнени. Също така качествата и на самия знак Риби са засилени и се изразяват по-хармонично. Значи да хванем тази рибка, която е висшата вибрация на рибите, а не онази другата, която тегли надолу към дълбочините и ни кара да се въртим в едни безкрайни бездни, примерно на зависимостите на лудост даже понякога. Венера, навлизайки в рибите, смятам, че ще даде наистина възможност по някакъв начин да се засилят тези по-висши вибрации и символиката на този знак Риби. И точно тази екзалтация подчертава любовта, страстта и реализирането всъщност на мечтите, защото Венера, знаете, че тя е принципа, през който ние постигаме нещата, които желаем. И въпреки всичко, обгръщайки ни в един свят, в който красотата и тази емоционална дълбочина като че ли стават по-осезаеми, някак си свързваме се с тях по-лесно. И независимо какво е състоянието на връзките ни, един подобен период, транзита на Венера през Риби, насърчава точно този деликатен баланс между нашите си индивидуални желания и динамиката на партньорството. За тези, които сме в едни установени връзки, това време може да бъде доста така красиво, може да се увеличи страстта и нежността, може да успеете помежду си по един различен начин да сътрудничите и да се разбирате взаимно в това ваше партньорство. Транзита на Венера през рибите е белязан от няколко значими небесни взаимодействия, които допълнително ще оформят като цяло преживяванията ни. И то в тази посока на любовта и връзките на първо място. Имаме ги така, ще ги штрихирам, освен затъмненията. На 21 марта имаме съпад на Венера с Сатурн в рибите. Той ще окаже така едно малко отрезвяващо влияние върху емоционалните романтичните начинания, но ще си говорим за него на момента. Все пак това ще даде един малко по-съзерцателен поглед към отговорностите и ангажиментите, които все пак имаме във всички тези взаимоотношения и в любовта също така. На 24 марта ще имаме един секстил с Юпитер. Венера се секстила и Юпитер, който пак ще повдигне малко така като цяло енергията и сърцата ни някак си ще се поразширят, приветствайки радостта, оптимизма и така нататък. И въобще една хубава част от палитрата на тези енергии на Венера през рибите.
След това на 28 марта ще имаме пак секстил, Уран, Венера. Ще си говорим за тия неща. И кулминацията на пътуването на Венера през знака Риби ще бъде на 3 април, когато ще имаме съвпад с Нептун. Тук вече се смесват доста различни неща, но те са за следващия месец и по време на коридора на затъмненията. Като цяло по време на своя транзит в Риби, Венера ни насърчава да се ориентираме в сложността на любовта, но все пак да го направим с едно такова усещане на благодат и състрадание, може би, напомняйки ни за важността на компромиса и взаимната подкрепа, за да могат да се поддържат смислени взаимоотношения и въобще връзките между нас, не само любовните връзки като цяло. Транзита на Венера в Риби може да бъде период, в който да получим, да успеем да преживеем едни такива доказателства за силата на любовта и по един начин, който надхвърля тривиалното и обикновеното, канейки ни да се включим със сърцето си, директно през сърцето и изцяло и със смелост също така в безкрайния танц на връзките и на интимността. За всеки човек нещата са различни. И разбира се, розовия кварц, като говорим за Венера и то Венера в Риби, много подходяща и ще помогне, нали, тези енергии малко така по-меко и по-доброжелателно, като че ли да се свържем с тях. И също така розовия кварц работи страшно много и върху всичките емоции на страха, които съществуват и като цяло, нали, намалява стреса. И жасмина, там вече има една енергия, която може да даде повече пак да плуваме в тази хармония и повече емоционално удовлетворение да изпитваме. За да можем да се вгледаме в тези дълбоки емоции, които в момента се поражат в нас. С една дума, нали, да изследваме чувствата си, да потърсим, да разберем или пък да изчистим всичките тия емоции, които са скрити или които ги потискаме и така нататък, нали, работа с сянката. Да, жасмина наистина може да бъде много полезен в тази посока. Разбира се сега, че за останалите подвижни знаци, за стрелците, за девите от среща и за близнаците, този транзит на Венера може да даде пак в същата тематика, но и едни доста по-различни неща в живота ви, които пак ще бъдат, може би, отварящи, ще бъдат една възможност да осъзнаете какво място има Венера в Риби във вашия живот. И като цяло, въпреки всичко, една Венера през рибите пак говори за тези хубави неща, свързани неща с творчеството, с визуалните изкуства, с музиката, разбира се, поезия, въображение, всичко, което е виртуално, визуално, всичко, което е някъде далече напред, като визия, нали, това, което е и есенцията на този архетип риби и едно нужда от сливане в любовта с хората, които обичаме, по някакъв начин да се слеем, обаче да се слеем може би хармонично, без да кажем единия да прониква повече в другия. Нали? За едно такова сливане говорим. Романтика, за мечтаност и фантазии, много на реализъм също така, нали? Трябва много да се внимава и по това, но така или иначе да направим връзка с нуждите, нашите нужди, както и нуждите на другите по отношение на тези неща. Сега, разбира се, ако се живее негативно и въобще е в една много по-ниска вибрационна палитра, може някои от нас да се гмурнат в някаква прекалена жертвоготовност, да правят едни неща, които не са изобщо полезни за самите нас. Някой може да идеализират любовта с Венера в Риби. Наистина, понякога може да се стигне и до вманиачаване по отношение на някакъв обект на чувства. Също така, всичките удоволствия, една склонност към пристрастяване към удоволствията. Включвам също така и всички вещества, които повдигат това усещане на комфорт, на удоволствие и на чувство на влюбеност в живота ни. Толкова средства има, с които ние на практика се опитваме това нещо в себе си да компенсираме.
алкохола, видовете наркотици, консумирането на секса, ако щете по един такъв крайен ексесивен начин. Всичкото това е част от точно тези неща, които водят до пристрастяване. И другото нещо, особено за подвижните знаци, ако имате там нали, важни планети, Венера също така е свързана, разбира се, и с тази по-материална част от живота, така че има опасност понякога наистина да правим жертви, да правим грешни стъпки по отношение на финансовите ни реализации, по отношение на нашите притежавания, на това какво даваме, какво взимаме, какво предлагаме на другите. И да, може да бъдем измамени, може да бъдем подведени, можем да бъдем ограбени в любовта, също така. Нали, това са така малко по разбира се, и дисонантните неща, които са част от живота и нали, не можем да си правим иллюзия, че Венера в Риби, тя ще бъде вълшебна и прекрасна за всички. Но ви пожелавам от сърце да бъде такъв транзита на Венера през Рибите. И след това отиваме директно на 17-ти. Нямаме много аспекти в тази десетдневка. Така, от важните аспекти имам предвид. Луната е в Близнаци и на практика точният квадрат между Слънцето и Луната, което бележи тази първа четвърта на нарастващата Луна, се случва на 27-я градус на Близнаците. Ето го квадрата. Тук вече имаме един съвпад с Нептуна, който е много важен. Ще си кажем няколко неща и по отношение на него, но тази първа четвърт на Луната в Близнаци най-вероятно тук ще докара абсолютно всичките неща, за които ви говорих и във връзка с рибешкото новолуние и като цяло общите енергии. Тук наистина, като че ли ментала ни, мислите ни ще изпаднат в един определен смут. Защото имаме Слънце съвпад с Нептуна, това може да бъде много вдъхновено, разбира се, но също така може и да бъде много трудно да останем фокусирани и реалистични в нещата. И оттам вече могат да почнат страшно много неща да се драматизират. А когато ние в главите си не сме достатъчно реални, в един момент като че ли успяваме по някакъв начин да материализираме и неща, които далеч не е необходимо на практика да се материализират по този съответен начин в реалността. А Луната в Близнаци, когато тя е подчертана, както в момента на тази първа четвърт за март 24 година, тя има склонност да прелива вербално. Независимо дали това се случва в вътрешен или пък в външен формат. Искам да кажа дали нещо в нашата глава просто ще къканижи, ще бълва, ще говори, ще обяснява, ще подтиква или пък може да има и такава енергия и в околната среда. Тук източника на стреса по отношение на тази първа четвърт на Луната е просто много силно нептунизиран, така ако мога да се изразя. И е страшно важно да имаме предвид, че в такива моменти се получават като едни такива слепи петна. Точно тези неща, едно такова заслепяване. Точно тези неща, те ни пречат да виждаме ясно ситуациите. И въпреки всичко, има възможност да се използва този творчески импулс, който ни дава съвпада Нептун-Слънце. Можем стратегически, въпреки всичко, да го използваме. Как може това да се случи? Ами, може би да си запишем определените идеи, които ги имаме и които може би в този момент не ни изглеждат изобщо логични, някакви мисли, които ни идват в главата, думите или каквото и да било и след няколко дни или седмици, когато може би напрежението вече ще е малко по-спаднало, отново да се върнем към тези неща, към този момент. Да подредим това, което сме получили в този момент с една интелигентност и финеса и оттам нататък вече да материализираме нещата и да действаме съответно по определените теми. За тези от вас, които работят с Луната, и тук да го кажа, тази първа четвърта в Близнаците ответства също така и на едно новолуние от 18 юни 23 година, което се случва на 27 градус на Близнаци.
А тогава се е случило новолунието в квадрат с Нептун. И в небето тогава е имало активен секстил Юпитер-Сатурн, както е сега и случая в момента, между другото. Така че действайте в стил близнаци по време на тая първа четвърта на Луната и насърчавайте този тип активна инициатива от типа близнаци, за да можете да напреднете като цяло в своите новолунни намерения, тип близнаци. Особено тези от вас, нали, които това ги касае. Ако имате около този 28, 26, 27, 28 градус Луна в Близнаци или важни точки. Да, в същия момент, както казах, имаме съвпад на Слънцето с Нептун. Това е един нов цикъл на въплъщение, което е Слънцето на архетипа на Нептун в Рибите. Имахме, т.е. но като цяло ще имаме общо 14 съвпада Слънце Нептун в Риби по време на транзита на Нептун през Рибите, искам да кажа, и този съвпад е предпоследния. Какво може да означава за нас въплъщението на този архетип Нептун в Риби? Как можем да дадем повече присъствие и повече осведоменост за това, което Нептун прави от 2012 година насам в този наш сектор на рибите, в нашата натална карта? Ако се живее трудно, един такъв транзит като цяло може да се прояви като една слабо преживяна, как да кажа, енергийност. То като че ли е липса на енергия. Празни сме, като че ли от енергия и следователно може би и изпитваме едно чувство на изтощение. За други хора това може да е една склонност към бягство и заобикаляне на ситуации, повишена чувствителност, объркване, липса на яснота, възможности за измами, за илюзии, виктимизъм, как се нарича това, нали? Когато ние сме склонни да се поставяме в ролята на жертва, също така може да липсва мотивация, динамика. Този съвпад Слънце-Нептун е по-скоро объркващ съвпад и дори не бих казала, че е чисто неутрален. Може, разбира се, и добре да се живее, но като цяло ги има тези неща. Но ако все пак се живее добре, един такъв аспекта Слънце-Нептун в Риби може да се прояви като още по-силна емпатия, тези неща, за които ви говорих, много по-развито чувство за духовно съзнание и като цяло периодът е такъв, сезона на рибите, просто бълбука от тези неща и е много благоприятен за всичко, което е артистична дейност, лечебна дейност, работа, и да влагаме в самата ни работа, каквато и да е тя, малко повече изкуство и така или иначе се влага повече емоция в нещата като цяло. Търговските дейности също така могат да бъдат добре повлияни за тези от вас, които, да кажем, имате такива професии в търговията, защото ще бъдете по-убедителни. Това, което предлагате, ще има по-голям ефект. Ще успявате да докоснете хората по един различен начин. Също така е и много подходящо време и то е съвпад на Слънцето с Нептун на първа четвърт на Луната, която е в Близнаци. Много е подходящо вместо да правим shadow work, да работим с сянката, нека тук да се опитаме да работим с light work, да работим с светлината. И малко така да качим нивото и да поработим и с всичките тези неща, които са в нашите 5D измерения. Кои са тези неща? Съзерцание, медитация, рефлексия, отразяване, размисъл, също така символиката на сънищата и всякаква друга символика, за която се сетите. Да, ако успеете да пишете неща, да споделяте нещо, да си водите там някакъв дневник, особено за хората, които нали, работят с енергиите по този начин, би било наистина хубав момент. Това небесно подравняване, Слънцето с Нептун, ни кани да се потопим много по-дълбоко в тези етерни сфери на енергията на Риби. Със Слънцето и Нептун, нашата интуиция и чувствителност, да, могат много да се увеличат.
което ни позволява да се свържем с всичките тези мистични духовни аспекти на живота. И това е още един момент за повишена креативност и тук емпатията може да изплува, може да изследваме всичко, което за нашите мечти, нашите идеали и все пак ефекта е един такъв малко на размиване на границите между реалността и въображението, докато плаваме в тези безкрайни океани на нептунианското влияние. Въпреки всичко, при някои хора може нещо да ви се осъществи. Някакъв ваш идеал, някакво желание евентуално да се изпълни. Ако имате тази отвореност към духовността, към тази безусловна любов и въобще вкус към трансформацията и липса на страх от трансформацията и промяната, с повече емпатия, с по-малко его, с повече чувствителност и към другите и с едно такова чувство за взаимопомощ. Така че може да бъде ефирна креативността, която има за цел някак си да извае или поне да мечтая, хайде така да го кажа, за един по-добър свят. И всичките неща, повтаряла съм ги хиляда пъти, нежните, този спорт или тези практики, техники, които са по-леки, медитации, йога, пътувания с някаква лечебна цел, например, сега не знам, може до Индия да прескочите в някой ашрам индийски, шегувам се, но и другото нещо, което може да го има една много голяма нужда от почивка. И ако може да си осигурят някои хора такава почивка, да кажем да пътуват до други страни, това би могло да бъде хубаво. Но такива места, където са някакси заредени енергийно, може и да не са в чужбина, разбира се, навсякъде по света имаме такива места, които са заредени. Ако се живее трудно, може изобщо да не знаем къде сме и изобщо губим представа за нашето собствено място в нещата и не сме въобще в състояние тия граници да ги поставим. Много зависими се чувстваме. За всеки един ще бъде различни неща и обстоятелства в живота и много уязвими още повече по тази причина. За тези хора от вас, които това може дисонантно да се прояви, внимавайте за прекалена умора, за прекалено изтощение или някаква болест, също така някаква интоксикация или някакъв вирус да налепнете, защото тук по тая ос, риби дева, нали, за такива неща си говорим. Някои хора могат да се разочароват, защото са имали просто едни нереалистични очаквания. Може някой да ви подхлъзне, да бъдете измамени, да проявите наивност и да загубите нещо в последна сметка. Други може да се почувстват предадени, така че нещата са много обширни, много е важно и съответно вече спрямо лично за вас, къде се случва този съвпад, как вървят въобще енергиите за периода. И така, отиваме на 19 марта, когато нашия приятел Меркурий, който вече е в Овен, прави съвпад с северния възел. Виждате, че около този 15-16 градус тук много неща се въртят. И Хирон, който е тук, въобще е много силно активирано от това пространство. Естествено, чакат ни затъмнения пак по тази ос. Но другото, което също така не е без значение, е, че точно в този момент на 19 марта Меркурий влиза в своята предретроградна сянка. Значи на 19 март влиза, на 13 май ще излезе. Така че е важен този момент като цяло за всички, особено тези от вас, които са засегнати конкретно, нали, кардиналните знаци на първо място от тази ретроградация на Меркурий през Овен. И тук вече е добре да бъдем, как да кажа, да се включим в един режим на преглед, оценка, преоценка, преразглеждане за последните седмици. Целият този ретрограден цикъл и пътешествие на Меркурий е между 8 и 10 седмици. И също така, нали, повече да изучаваме тези теми, свързани с Овена във връзка с делата. Там, където ни е Овена, в нашата астрална карта, още веднъж. И самият транзит на Меркурий там, и също така и Хирон, който не е без значение, тъй като той влиза пряко
в един много активиран импулс сега през този период. Та съвпада на Меркурий със Северния възел, който се случва на 19 марта. Мисля, че това може да бъде нещо интересно и да подчертае интелигентността и всичките ни меркуриански умения. Един подобен съюз наистина повишава капацитетите на ума, за да ни помогне да правим това, което имаме да правим. Дали да учиме нещо, да напредваме в това, дали една друга работа, която имаме да извършваме. Но на първо място е в тази вибрация на учене на неща, на нови информации, нали, които се опитваме да хванем. И следователно с и символичния момент, че наистина влиза в предретроградната си сянка, започваме, може би, да минаваме през един процес на оценка и на обучение като цяло. И като напомняне, в своя ретрограден цикъл в Овен, той 3 пъти ще направи въпросния съвпад Меркурий с Хирон и в средата на сезона на затъмненията също така ще имаме такъв съвпад. Тук говорим за едни големи криви, които са свързани с начина, по който учим като цяло, дами и господа. Съвпада си с Северния възел, можем да кажем, че Меркурий влиза в своя ретрограден цикъл доста силно напомпан. И не защото нещо се е раздуло, както масово може би бихте разбрали това, което казвам. Така или иначе, Меркурий е в Овен. Той има склонност така да е малко надути, да е малко прекалено, нали, импулсивен. А, По-скоро, защото този съпад с възела по някакъв начин го разширява и усилва и в някакъв смисъл мощта му, ако успявате да ме разберете. И как Меркурий ще се прояви в един такъв раздут, увеличен овен, така да го кажем? Ами всичко си зависи от човека, който канализира енергията. Както всички архетипи на зодиака, Овен също така си има израз на сянка и на светлина. Аз с Меркурий знаем, че това се проявява в областта на комуникацията, на разбирането, на диалога, менталитета като цяло, света на идеите. Тук още повече кораж и смелост, може би някакви пробиви да дойдат и да, много се надявам, особено за тези от вас, които сте по тази ос, Овен Везни, дали имате там слънца, дали самите ви възли са по тази ос или имате важни планети, асцендентите също така не е без значение. Ами, вижте, в този момент наистина може да има едно проумяване и да бъдете малко по-смели към тази енергия на северния възел в Овен, която въпреки всичко е импулс на раждане на нещо ново. И колкото и да са трудни, и затъмненията, и изобщо транзитите на възлите и така нататък, аз смятам, че тук ще имаме сезон на затъмнения, който стартира заедно с новата астрологична година, стартира заедно с пролета. Тази ос Овен Везни е важна. Важна е. И като си говорим за тия неща, отиваме на 20, с което ще приключим. На 20 марта се случва пролетното равноденствие. Ето го Слънцето, което тук е на 29,59 от Риби. Ето го на 0 градуса в 5 часа и 18 минути сутринта на 20 март. Слънцето преминава в Овен. Пролетното равноденствие. Когато планетите преминават през нулевия градус на Овен, те проникват и задействат много силна енергия на началото. Този нулев градус Овенно, то е началото на началото. То е най-първия градус от цялото зодиакално колело. И тази точка в астрологията, тя по принцип се нарича точка на Овен. И не говорим само за нулевия градус на Овен, защото имаме 4 такива точки Овен, Aries Point в зодиака. И това са 4 нулеви или първи градуси на 4 кардинални знака. Нали? Тук държа да го кажа.
Овен, рак, везни и козирог. И когато Слънцето преминава през тези кардинални точки, имаме едни сезонни промени на Земята, което включва промени в яркостта, температурата, енергията като цяло. И тези всички първи или нулеви градуси, по принцип, на всеки един знак от астрологичното колело съдържат такава зародишна енергия. Но нулевите градуси на четирите кардинални знака, там заложената зародишна енергия е много по-мощна. И точката Овен, или в случая 0 градуса Овен, маркира мястото, където Слънцето в своето пътуване около Земята пресича екваториалната равнина на север. И като всяка точка в астрономията, тя си има естествено и своята противоположна и допълваща се точка. Отсреща на 180 градуса с нулевия градус на Везните. Или Aries Point в Везни. Много от авторите правят аналогия точно на тази ос, Овен Везни, нали, с нодалната ос като цяло. Пък и сега отгоре на всичко, нали, си имаме транзита на възлите точно по тази ос. Но ако трябва да направим някаква аналогия, възловата оса, нали, тази оса на възлите, предполага връзката Слънце-Луна-Земя, докато уста на Ариес Пойнта или уста Овен Везни би била по-скоро една нодална ос, обаче между Слънцето и Земята. Защото знаете, че всяка една от планетите си има такива възли, нали? Не е само Луната. Това се опитвам да кажа. Тъй като цяло влизаме в Овен. Какво означава кардиналната енергия? Силата на кардиналната енергия се изразява в поемане на инициатива, целенасочени действия, способността да поемем лидерството върху нещо, е така, да хванем бика за рогата или да хванем дракона за опашката. Шегувам се, нали сме в годината на зеления драко, според китайците. Да управляваме ситуациите без да никакви заобикалки, директно. И също така, Овен дава възможност за управление на кризите. Това е много важно. Въобще кардиналната енергия като цяло има тенденция към импулсивност, възбуда при правенето на нещата, пренебрегване на детайлите, всякакви трудности при поддържане на усилия, нали, да ги задържим тия усилия, да продължим в времето. Това е в общи линии Овена, но той си има, като всеки един кардинален знак, своя сила и тук имаме силата на кардиналния огън. Овен, който е първия знак на зодиака, той е огнения кардинал и е иницииращата сила, която задейства всяко едно действие. И огромната физическа енергия, смелостта, решимостта да преследваме стремежите на Аза. Това не трябва да се забравя. И тъй като Слънцето навлиза в Овен на този 20 марта, то си ни предвещава и новата астрологична година, тъй като сега започва новата астрологична година и е пропита енергията с този пионерски дух на Овен. И очакваме пролета. Тя вече се усеща. Та един такъв преход бележи наистина период на много повишена мотивация, воден от желанието да завладяваме и готовността да започваме. Така че хора, спокойно, просто нещата от рибите ще преминем към нещо малко по-така активно, нали? Нещо, което ще успее да излезе от нас. Защото Овена притежава някаква своя специфична устойчивост и точно тази негова устойчивост може да гарантира, че неуспехите, които в момента ги живеем, са едни, как да кажа, може би временни препятствия. Това е точно преди да пробие едно семенце и да изкара навънка тялото на едно ново цвете или ново растение. Точно този момент, когато вече сме в енергиите на Овена и Слънцето премине тази Aries Point и напредне в знак Овена, наистина ще сме по-така способни да се възстановяваме, по-бързо да се случват нещата и да можем, може би, най-накрая да ги оставим тия неща, неуспехите, проблемите, страховете, липсите, болките, малко да ги оставим назад. Нали, да погледнем малко напред.
Сега, пътуването на Слънцето през Овен, естествено, че обръща внимание и на потенциални капани на другите неща. Безразсъдство, арогантност, импулсивност, липса на способност да планираш нещата. И всичкото това нещо може да доведе и до трудности при някои хора. Тъй като силното желание за свобода и независимост, което го свързваме с Овена на първо място, може да се възприема като егоизъм от страна на другите хора. И какво става в такъв случай? Може да стане изключително важно да балансираме огнения стремеж на Овен с един по-внимателен подход към нашите действия и решения. Отсреща енергията на везните и лунното затъмнение, което приближава. Единственото лунно затъмнение в Везни, което ще имаме. Та периода изисква някакво самоосъзнаване и развитие на контрол върху тази наша физическа и емоционална същност. С цел малко да ги смекчим всичките, нали, тези крайности в поведението и драмите, които живеем. Нали, тук вече по различен начин нещата се завъртат. Има един преход от това безвремие, отпускане рибешкото, за да можем сега в момента най-накрая нещо, нали, активно и действително на 3D измерението да успеем да се справим с него. Има много неща, които ще се случват, докато Слънцето транзитира през Овен и оформят като цяло израза на неговата енергия. Естествено, Слънцето, влизайки на нулев градус, ще направи секстил към Плутон в Водолей и пак тук има мощна възможност за трансформация и за лично овластяване, като ни потиква да се отървем от старите неща, но ще си говорим в следващата част на видеото за това нещо. Ще продължим, може би още няколко неща ще ви кажа за ингреса на Слънцето в Овен. До 4 април ще има, така да се каже, съвпад между Слънцето и истинския северния възел в Овен. Това също ще бъде важен момент и ще ни подчертае всичките тия неща, като че ли ще ни очертае по-ясно пътищата. Естествено, не трябва да се забравя със северен възел в Овен индивидуалността, лидерството. Тези неща, въпреки всичко, излизат на преден план и са важни. Съвпад с Хирон на 8 април, слънчево затъмнение в същия момент на 8 април в Овен. Ще си говорим за тези неща. После ще има съвпад на Слънце с Меркурий на 11 април, пак в Овен. Ще бъде важен момент. И през целия си транзит в Овен Слънцето ни кани по различни начини да изследваме точно този, да се успеем да го постигаме този баланс между смелите действия и обмисленото планиране. Така че е един период, в който сме поканени да я прегърнем тази смелост, жизненост, решителност, импулсивност, ако щете, на Овена, но в същото време да се опитваме да сме внимателни и да сме способни на самоконтрол, за да се ориентираме като цяло в предизвикателствата и възможностите, които идват по пътя ни. Какво мога да ви препоръчам за периода Овен, така глобално, просто ами да сме по-уверени и да се изправим смело срещу страховете. Хора, много е важно това. Като се фокусираме повече върху ентусиазма, който ще ни печели, който ще нарасва малко по малко с времето, без значение писани астрологичните там показатели. И да си защитаваме нашите си ценности. Сега, може да се налага, правейки това, да налагаме ограничения на другите, но въпреки всичко, дори това да бъде, да го правим по почтен начин, справедлив начин. Въобще като цяло да сме по-инициативни, да сме проактивни, да се превърнем в демиург на нещо, ако щете, дали ще бъде нещата в работата ни, бизнеса ни, въобще като цяло да предизвикваме себе си и също така да наблягаме и на тялото, въобще да се грижим и да развиваме физическата си форма. Да, с това ще приключа тук до 20 марта 2024 година. Много ви обичам, силно ви прегръщам. Благодаря ви за всичко, за това, че сте тук, за това, че ви има, за това, което ми казвате, за това, което споделяме и за цялата подкрепа, която ми оказвате. И се надявам това нещо да продължи. Чета с радост вашите коментари, споделите неща. Както виждате,
Наистина вървим през едни специфични периоди, енергията се променя. То идеята е наистина да успеем да хванем всичките тези нюанси и по някакъв начин през себе си и благодарение на астрологията като един инструмент за себеопознаване, на първо място за мен важен като такъв, да можем да вървим напред и да живеем нещата. Ако желаете да подкрепите работата ми, може да го направите отдолу под видеото. Има координати, където можете да го направите. Благодаря за вниманието. Силно ви прегръщам още веднъж и до скоро. Това беше от мен Ади. Чао, чао!